Била съм в агитка и поради ядосани фенове съм била в престрелка от седалки, чаши, бутилки. Ами не беше никак приятно, но може би съвсем леки удари съм понесла, не е нищо сериозно. Не е никак приятно да си в центъра на такъв бой на трибуната. Ами може би повече охрана, по-засилена охрана и вече самите ние трябва да просто да се забавляваме на матча, а не да отиваме като на боксова среща. Всеки матч е различен, всеки път емоциите са различни. Не бих казала, че са ме отказали тези неща. Ами да продължа да ходя на матчове, основната причина е сина ми. Той играе в футбол и ми е много приятно, като го гледам на терена. Децата копират абсолютно до последно поведението и на футболистите, и на привържениците от трибуната. По-скоро да, семейно да отидеш на матч, без да има агресия, би било по-приятно. Всичко зависи от нас. Ако ние сме човеци, а не животни, би било по-приятно. Ами, по-скоро музика. Не е нормално да има насилие. Аз пак казвам, че на стадиона идваме, за да гледаме футбол, да се забавляваме и да прекараме повече време заедно. Просто е безмислено да отиваш на матч, за да счупиш седалка, за да удариш някой, да създадеш агресия, напрежение и каквото и да е друго. Няма никакъв смисъл. Отиваш на матч да пееш, просто да ти е приятно, не да се биеш. Ти не отиваш на война. Ти отиваш на спортно мероприятие. Хореографията в агитките? Ами да, приятно е. Приятно е, когато всичко е организирано точно, е приятно и за публиката, и за агитката, и за футболистите.